Chata. Shit sin si veche palzat kam aibaz baba. Shukriya ta na tasnu. Ей, я гледай, какво става на позицията на батареята. Всички обърнаха поглед към запад. Там ставаше нещо страшно. Позицията на шеста батарея беше под огъня на няколко турски батареи. Кръстан напълни канчетата и тегна към наблюдателния пункт. Стой тук, Кръстан, извика му Фелдзабел. Ще те убият и спете. Чакай малко, да утихне огънят. Командирът чака за храна, пари цигари си няма човекът. Ще върве господин Фелдзабел. И той тръгна по пътя към позицията. Колкото повече наближаваше батареята, толкова повече огънят се усилваше. Ето той стигна уредията. Чуваха се командите на взводните командири. Получете ли бързо! Като че ли беше побесняла тая храбра батарея. Грамадни гейзери от пръст се издигаха около нея, а тя не спираше огъня. Помози Бог, момчета, провикна се Кръстан. Ела тук бе! Настроява порцио, ела, ще те убият! Кръстан не чуваше и не виждаше. Той безпирно се движеше към наблюдателния пункт. Командирът тревожно гледаше към тая сива войнишка фигура, която се приближаваше. Ах, изпъшка изведнъж капитанът. Загина храброто момче. Един фугасен облак покри приближаващия си войник. Късно през нощта, близо до наблюдателния пункт, заровиха Кръстан Валев. След два месеца в неговото родно село родителите му получиха един сребърен кръст за храброст. И разплаканите очи на Невянка видяха онова сребърно кръстче.